Здравейте хора! Много време не съм снимала. Ще се опитам да съм по-редовна, тъй като поради училището, тренировките и съм болна. Да. Ще ви покажа какво има в моя тефтер за 2024. Така. Начало на ноември. Продължаваме после с какво е било времето и как съм се чувствала. Ето тук, това е как съм се чувствала, какво е било времето. Колко време съм спала, ето тук. Аз съм почнала да го попълвам вече. Не знам къде да колко стъпки съм направила. Ето тук, може да видите синято. Значи първото палец е в червено, т.е. съм направила от 1000 до 2000 крачки. И другите 4 са синьо от 0 до 500 крачки. Много малко крачки правя. Тук имам писмо от 2024 за 2025, като в момента лекичко ще го разгубя и ще ви го прочета. Горе-долу да вземете представа. Като повече няма да го показвам, чак 2025. 2025 ще бъдеш отворена и прочетена. Така, ето го. Така, писмо за 2025. Бях в Париж, бях в Турция, намерих приятели, предадоха ме приятели. Завърших с пълно 6. Имах рожден ден. На Коледа получих трико и разбрах, че не съществува дядо Коледа. Скоба, аз знаех, че не съществува, но се правих на 2,5. Имах състезания. Вече имам 12 медала. Разбрах от какво имам алергия. Оказа се, че е целиакия. И не мога да ям глутен. Всички да сме живи и здрави и да не ядем глутен. Чакам 2025, защото ми е интересно какво ще се случи. На Хелоуин ми дойдоха приятелки на гости. Преместихме се тук и е много по-хубаво. Имахме в училище читателски дневник. Чакай само. Имах 2 дневници. Ще имам... Имам индивидуално съчетание. Вече имам 2. Ще имам и собрач 3. Вече съм имала 2. И тук от 2024 за 2025. Прибираме старателно. И изненадата. Чакай само, че съм го заплевам. За декември месец вече. Коледно настроение. И чорапите са ми коледни. Да. Така хубаво да го запечатаме. Декември. И скоро ще почна да правя и нещата за декември. Ще кача още видеа днес. Съм по-редовно, надявам се. И това беше от днешното видео с тетрадката. Чао!